О, как искам, иска някой да пипна. Стой! Стой! Е, да му се не пили. Слез от кота! Изгаси двигателя! Е, господин Ром, ще се глобяваме. Кой старши? Как защо? Не виждаш ли, че се ремонтира пътят? Той табела няма. Няма, няма. Не чулиш, ще се глобяваме. Ама аз няма какво да ти дам, старши. Имам да ти дам една черга, оригинална българска и желязо. И желязо, и за куша им потрябва тия бокуци. О, какво има там на другата седялка? Това какво е? Тебе, старши, това е моята ракийка, не е за тебе. О, ракика ли? Цял ден стоя тук на стои слънце. Я дай ракиката. О, хайде, ето. О, ракика. Добре, ай май се откачи ми умири с живота. О, колек, мами. Какво? Върни се!